Нека Господ да ни благослови. Бихме искали да ви насърчим с една благословена песен и аз вярвам, че ще бъдем благословени в името на Исус. Амин. Халелуя. Чуйте, моите братя и сестри, Бог чака човешка душа да промени, за да може вие да дойдете. Господ казва така: ей, чеда мои, елате ви отрудени и отвременени, и аз ще ви спокоя. Но вие дали сте готови? Също искам да насърча мои брати и сестри в името на Исус. Тези, които са отпаднени, моля ме, брати и сестри, върнете се в дома на Божия дом, защото наистина Бог ви обича и ви чака с скърбени сълзи, защото всеки ден го нараняваме. Нека да ни дадем право на сатаната, а да дадем на наш велик цар. Халелуя! Исус ще те промени, Исус ще те промени. Вярвай за сърцето си, изповядвай греховете си. Вярвай за сърцето си, изповядвай греховете си. Отдел был си готовен, отдел был си готовен. Печален овкаде, течен овкаде. О, халелуя! Печален овкаде, течен овкаде. Бог е готов да дойде да промени живота. Бог казва така: вие чеда, елате, отворите сърцата, за да вляза и да ви чистя грях и беззаконие. Той е готов, но ти дали си готов да отвориш твое сърце, за да влезе и да те промени живота ти? Алелуя! Меси сените ще рече, Меси сените ще рече, и на нас изкара дъжда. Меси огелече, и на нас изкара дъжда.
Mesih o gelecek. İnanın siz kardeşler, Mesih o gelecek. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти, че Ти ми даваш право да хвалим Твоето име, Боже. Също говоря за мои брати и сестри. Брати и сестри, в името на Исус, който чува и гледа този клип, нека бъде насърчен, защото ние хвалим Бога с мои братя. Братя, вярвайте, Бог ме обича, наскърбен, не забравяйте, че Бог заради вас отиде на кръста, заради вас отиде на Голгота, защото Той плати си цена за нас. Той заради нас вика го с къмшици. Брати и сестри, в името на Исус, моля ви, отдайте си сърцето към Бога, защото Бог е много наранен, но Бог още го обича и ви чака. Халелуя! Също искам да кажа да благодаря на мой велик пастор. Нека Бог да го благославя семейството му, децата му, най-вече от него. Моля Те, Боже, чуй моите молитви в името на Исус, който мой пастор се казва Исус. Благославяй го, Боже. Боже, покажи му пътят на истината и всеки път да проповядва Ти каквото сееш в сърцето му и нека го благославяш и го изкачиш на хълма. Господи, моля Те в името на Исус, нека да не бъде първи, втори, пети клас, изкачи на 20 и 50 клас, Боже. Господи, нека бъде Твоята воля, не нашата воля, защото ние служим на Тебе, Боже, и отдаваме слава и почет на Тебе. Халелуя! Също искам да благославя мой брат Иван. Господи, също го благославя и със семейството му. Боже, моля Те, издигни го в името на Исус, защото Ти гледаш, че той отдава всичко от сърцето си за Тебе. Боже, всяко чудодейство, всеки незнамение, всеки нечестив дух в името на Исус, нека го напуснат. Господи, бъди винаги до него, както до мене, да служим с чест и истина и дух пред Тебе, да може да вървим Твоя път и да не издъхнеш към хълма. Халелуя! Нека тази песен, която ние пеехме за вас, нека Господ да ви благослови и да бъдете благословени в името на Исус. Амин. Амин.